В кюстендилското село Шишковци днес отбелязва тържествено празника на виното. Честването в родното село на Владимир Димитров Майстора се е превърнало в традиция. Местните зарязват лозите, съпроводени от традиционни песни от кюстендилския край. В селото на художника Владимир Димитров Майстора, Шишковци, днес е голям празник. Три невести, водени от самия Свети Трифон, извършват ритуала по зарязване на лозята. Всички са пременени в носии, както повелява традицията. Такъв си е обичая, такава си е традицията по старо. От старо време така си останало. Тук така си останало с каручката, с магарето. Всяка година на тази дата в родното село на именития ни художник, жените замесват специална погача, като изобразяват едър грозд върху нея. За здраве и берекет. Яйчица, кисело млекце, малко захарчица и така поукрасиха малко и стана. Жените от селото изпълняват любимата песен на художника – Съди мома бела роза. Когато той излезне по лозята, кара жените тази песен да му пеят. Тя беше известна и обиколила целия свят. На лозята сипват винце, отрежат пръчките, сипат винце, клоните върнат в къщи и ги сложат в съд с винце. Празникът в Шишковци продължава на площада, където хората палят огън и се веселят до късно вечерта.